Бог определя ден за богослужение на хората, които вярват в Него. Къде го определя този ден? В 10 Божи заповеди, в Библията. Помни съботния ден, за да го свещаваш. Затова хората на Бог трябва да пазят съботния ден, който Бог определи като ден на служение. Затова нашите лекции днес са в събота, те не са в друг ден. Защото това е денят за служение. Бог създаде небето и за 6 дена, а на 7 съботния ден си почива. Това е записано в Библията, още в Битеево. Първа глава е записано. Съботният ден е паметникът на творческата сила. И това е точно 7 ден. В 4-та Божия заповед Господ казва кой е 7 ден. Блокирахме. Кой е 7 ден? Нека да попитаме Библията. Нека да попитаме това, което пишат католиците. Неделята, Сандей, в речника и във всички издания, това е първият ден на седмицата. Това е почивка. Сандей, какво значи? Слънчев ден. Слънчев ден. Идва от енциклопедията. Ден на слънцето. Де солис. Сол инвиктус. Денят на Митър. Денят на Ангара. Събота или Сатърн. Сатърн. Погледнете в речника. Какво означава това? Събота, 7-я ден от седмицата е на седмица. Според това, което Господ казва, в речниковия архив, 7-я ден също е събота. Събота е в Библията. Събота е 7-я ден на седмицата. Погледнете. Както и календари, както и да са ги променени в историята, ние виждаме, че събота е 7-я ден. Библията казва, че Исус възкръсна в кой ден на седмицата? В първи. Ден на седмицата? Първи ден. Щом Исус възкръсна в първия ден на седмицата, същия стих в преработения превод на Библията показва, че Исус е възкръснал в неделя. Исус възкръсна в първия ден на седмицата. А събота кой е? 7-я ден на седмицата. Значи Исус дори в 7-я ден на седмицата почиваше в гроба си, за да опази съботата. Той можеше да възкръсне в събота, защото беше убит в петък. Кой ден е 7-я? Ами, 7-я ден е съботния ден. Няма две мнения в. Нека да видим какво казват тези, които опонират. Католическите книги също доказват, че съботния ден е събота. В оригинално издание аз не правя нищо повече, използвам техниката, за да ви показвам оригинални издания на различни. Тук имаме католическа енциклопедия. Думата Сабат означава почивка. И това е събота, 7-я ден от седмицата. Вяра на милиони, откровение. Джон О'Брайен. Това е основна доктрина в католическа църква. Исус също почита съботния ден. Ако трябваше да се почита някой друг ден, нямаше да се запише в всички Евангелия, особено в Лука 4.16, Исус по обичая си е в събота. Апостол Павел, след Исусовото възнесение, по обичая си влиза в синагогата, забележете, и 3 съботи наред разисква с вярващи. Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие за това не слушате, защото не сте от Бога. Евангелие от Йоан. Който е от Бога, пази неговите заповеди. Учениците на Исус също спазват съботния ден. Божиите хора